Sun on my face, sun out the door. Shoes in my hand, feet on the floor. City behind me getting small. I don't look back, not at all. Wind in my hair, heart in the sound. Laughing like I got no doubt. I lost the map, I found the spark. We chased the day into the dark. No more waiting, no more chains. I'm not living in yesterday. Turn the lights down, feel the bass. Let the whole world fade away. I run wild, I feel alive. No goodbye, just open sky. I run. Здравейте! Аз съм Ирина. Това е Стоян. Кажи здравейте. Здравейте! Тук започна една приказка в нашия живот. Бяхме оплашени, не знаехме къде отиваме. Имахме единствена цел Стоян да започне да ходи. Следствие от ампутиране на крака. Потърсихме помощ от центъра и от доктор Мерич. Тук намерихме едни прекрасни хора, едно прекрасно отношение. Намерихме наши приятели и нашето семейство. Съветвам всеки един от вас да се довери, да повярва, да опита и да оправи живота си, за да живееме един пълноценен и хубав живот. Слаби са думите и малко са думите, които мога да изкажа за благодарност към целия екип, към доктор Мерич, към центъра, към протезистите, към главното лице в нашия живот вече, Синан, едни прекрасни хора. Каквото и повече да кажа, то ще се повтаря. Затова не искам да повтарям едни и същи неща. Хора, живейте пълноценно живота си, живейте спокойно и винаги с усмивка напред. Yes. Здравейте! Искам да изкажа благодарности на целия екип, най-вече на Синам, на Мустафа. Чао за сега. Thank you. I was born for this. Every tear I left behind turns into a little